Цялата камера да види на фото на видео. Много съм някакви цвета. То всичко може. Всичко се връзва. Те са ръчните. На такив бег в категорията класически стил 77 кг. На такива са в момента Малхан Амоян, Армения, който е европейски шампион, и от Киргизстан състезателят Махмудов, който е световен шампион. Медви seniors with Romanian style, 77 kg, is Malhan Amoyan, Armenia, European champion, and Habib Bakar Varelgi, Iran World Championship. Продължава срещата между Ахмед Ялмаз Турция и Елмаз Нуралиев Украина. Later is senior Romanian style 77 kg. It's Ahmed Almaz Turkey and Almaz Nuraliev Ukraine. Ето, направо пантеци. Може би да ми задължение да се Какво да седим да им гледаме? Аз ще има с спина. Те като напочва да се виж колко ще да се бъде. Ай, братан, ще видиш. Малко е клиника. Да ти не мутиш дъката. И другата и не мога. И двамата. А къде прав клиника? Знаеш? Да, ти вместо долите жълти като... Колко е? Позиция гълъб. Сега на друга му да стане.
предаването на мъже, жени и състезателите от класически стил. Please, after 10 minutes, we are ready to make our occasions for the men, women, and the Greco-Romanian style, our ceremony. Alhamdulillah, aynen. Yapmadı. Nefesi tutsana. Alhamdulillah. Это все было по его Има фотографичку ми срещата и ако знаеш. Бе приключи срещата между Малтам Амоян, Армения и Аскар Махмудов, Киргизстан. Победител е Аскар Махмудов, Киргизстан. Maybe the winner is Askar Mahmudov, Kyrgyzstan.